Някакво по-наемо с Stardust. За пипера, да ми отелаш пипера, дето... Първата игра не си го пипера. Първата игра не си го майка му дева, ви го бе. Първата игра не си го изтегли. Ви пипера бе. Дано не го изтеглиш, дано Final Countdown не изтеглиш, дано... It's the final countdown. Аз почвам. Да, ти Дами и господа, Тошко е педерат, той се отвори катастрофа. Не го отвориха, ама го взех с един маник. Ето го, снимайте го. Да, бе, видя. Яко е. So beautiful, so shiny, it's mine. Мема кеф Връщай го във Варна. Директно е само форма, катастроф Ultimate, дами и господа. Взимай катастроф, Secret и други карти. Ще гледа да после го въобще. Да, бе. Кой е кости? Не го е активирал се. О, идеален че начин. Трябва да сегна. Един цял ден спир. Някой по-наемо с Stardust. Давай. Не. Да, правилно. Няма и да конектвам. Така. Да, Да, един ден. Да чакаме да следващия мач Асасно Атак. Абе, брат, тръгвай от друг път. Друг път да знае дали... Чакай. Добра идея идва. Брато, пошо, чакай малко. Не, он няма. Да, бе, ние сега. Оня малко е тръгнал, брат. Той си тръгнал. Им, да. И той си тръгнал, бе. Виж какво прави саркофаг? Да, бе, гледам. Ма после не мога да се го взема. От зоната не може да се го вземе. Просто да чуя. Асасно Атак. Не. Вашето част има и това. Не можеш да сядваш карти от дека. Това не е от дека. Колко е 60 долара? Кое? Колко е 60? Надявам се, че ще го изтегля човек, не за друго. Това ще трябва да го изиграя. Да, трябва нещо бързо. Трети левел ско, да му направят тъпя би. Играт да е моя. И да ни тегли 50 хода лава голен. Добре, дай си ми рано. Има ли го? Не знам. Какво място? Мама, какво правя? Аз да взема. Защото... Стеляво лава. Аз казвам те църво такъв. Това е истина, това е Ultimate. Че това е върши взем каркури, че трябва. Ай би го по-образование. Ай би го. Да, би го, знаеш колко бавен това, бе. Фенфейс, мисля, че имам тайфун, да, имам. Например убийство. Пишки бис нямам. Добре, например. Баркион си правя. Да, поне това ме направи. Атака. Киро, моля. За гейм. Не, няма да е гейм. Киро, моля се първи. Той не си е платил, че. Той няма никакъв да написа моите. Ще изгуба колко? 400. Лимитър с инфрастинг на полето. Лимитър му удари. За... Той гледа го ставаше 2000 до другия ход. Не. Не може да активира каунтдаун. Света, брат! Той си мога да говори, ма него не го интересува. Име трябва да е, това него не го интересува. Дай 5 точки да го биеш, да ми даш за къде си хора. Катастроф имайте, ще го трени. Добре. Добре, какво даде? Най-хубавото знаеш какво беше? Карите са на супер. Не, бе, дарахме два галиса на супер, дарахме му и... Какво друго ти да? Фейдери, мейдери. Дарах си карите, какво друго? Какво беше? Не гейсна трапове, като банишка от гроба. Две кой не гейсни два трапа. Аз колко трапа му изиграва? 5? Не, 16. Ти гледай да направиш бийста, човек. Добре, брат, не мисля да лива нищо за убийства. Ти виж разката на Китроман. Не, ход това, на другия ход това. Атака. Вижни. Това не гейса ли е това другото? Фейдър го гейса, да. Ясно е! То част свършат свършат. Да. Да, ще призовем това, да. Да има. Да има. Топ дек на шибане Троу Хиро. 406 съм изгубил. Знаеш какво няма още, човек? Кое част съм, че аз го бия? Не, с това ще мине, обаче и имаш да му не гетнеш Ръката Фейдъра, му е обаче едно друго няма да му не гетнеш. Това няма да му не гетнеш, иначе другите не те притесняват. И сега е до лава голема. Лава голема не го е дене. Добре, да. We don't care about us because... Кой
Това е ясно, че Защо не е на секрет? Защо е на секъм? Защото може би няма на пърс. Това е неоснователна причина. Трябва да е на Холи. Оля, ако бия, брат. Абе, цялото нота го трябва, което това е голд трябва, знаеш ли? Голд трябва, основната голд трябва, което представлява, знаеш ли? Не, идея си няма. Не, си майката, брат. Мога да от сърце си го казвам. То сети да влезе ви. 1000 за теб. Баркелон. Да. И сме 7К. Ти бъде му пота и след това. Чубре? Да. Хей, втори не играеш, ще бъдеш малко. Няма, лабоката просто не са обиколи няма. Да. Те ще свършат, брат, сигурно. И тогава вече ще го биеш. Кира много малко кръв, мога го биеш. 6К си. Капа ми. Коста газар. Ай, след ми трябва да се гапа. Чем се тъде? Падна. Това беше екстра статна на кола, май. Адано. Не искам да падиш, ама адано. Ти двата тази сорта гоблин ползвал ли си ги? Да. Значи не е на Значи 7. 8 кажи. Да. И чистваш. Много помня. Ай, му клечил, брат. Падна. Той падна. Ти биш. Дано кому къде не Бих ли това? Би го, да. Ще видим. И ми дай дека по-бързо. Стана скоро. Оля, ако бия трола, направо се разцепвам. Сигурно имаш два уорнинга, какво да направим? Еми, да. Его е, ми дава, да. Но той един бил, пак те би. Добре, би го вече. Не те хиляди. Нямам нито търсачки на да не нещо. Да, на 7000 съм. Так. Вадим. Да. Мога да. Да. Какво? Не, так станал. Едно по едно давай, защото трябва да се гледаш. Добре, значи То това съм